Айде пак го фанах. На маменката. Ма се напъват много тия калмари, бе. Леко става, направо че ми щупат джамбовицата. Ехи. Ето как се бих. Ай, огромен беше. Обаче ми се откачи, бе. Здрасе. Ма това беше 2 кила. Киларк и естествено на 15 евровата калмаретка. Не си ти като чичко от икономистите. Той е виден земеделец. Икономист, в смисъл, че икономисва. Иначе с икономиката няма много общо. Ето, я да го видим сега колко голям. Между 40 и 60 метър се въртат, отгоре е байкиша, който се събира на лампата. Часкам. Ма някакви нерегламентирани светулки имаш, групърче, по линия. Горе е чутахена. Искаш и със швахче. Не, не. Днес е последната вечер от нашето пребиваване тук на Хелкидики. Влизаме сега, когато се стъмва, лека по лека слънцето се скри зад хоризонта. Пробвахме там на Турон и отпред ни казаха, че се въртели на фери и то навътре на някакви такива безумни дълбочини 30-40-50 метра. Пофърляхме малко, ма нищо не стана. Не сме и настоявали много-много, то това си е отделна дисциплина. И сега дойдохме тук на носа, където се надяваме и днес да направим една серия с добър риболов на калмари. Днес ще започна с две калмариерки, две озорита, взех си днес от бензиностанцията и едно новичко виолетово отгоре. И старата биячка от вчера, Розалиндата. А най-отдолу имаме едно обладисано гумирано улово, пак с куки. Днеска момето е направил една по-нова схема да изпробва. Гледахме днеска японците как хващат калмари. Сега като гледам, тук има бая повече отколкото там. Там си се радват на 5-6-10 калмара да панат. Докато тук тази норма се прави изключително близо. Дали е за това или за друго, не знам, но японците си номер едно в това да измислят точните начини на риболов, така че да примамват редките и капризни калмари, и сепи, и хищни риби, и така нататък, и така нататък. Тези примамки, които ви показвам, също са японски. Група различна също е направила корекции за днес, защото захранва се ни скъпи дуели или озурите ли са, да я ги знам какви. Затова събираме толкова риба. Обаче по 15 евро струват бройката. Вече е загубил 5. Как го прави това номер, знам. Отхапват му ги, дига размера на флуорокарбона, прави нови специални възли и още повече от тия скъпите калмариерки си заминават. Как не му отнесха една ефтина калмариерка, не знам. Само на скъпото, нали? И така, пуснахме лампата, но и отпреди това видях, че няма смисъл да се бърза, трябва хубаво да се стъмни.
трябва да се завъртат първо малките риби и после да дойдат калмарите. Така че може би има още 20-30 минути, докато дойде първи. Трябва да изчакам. Точно на нея спрях. Еми, ето, както си говорихме, така и стана. Може би 30-40 минути след като се стъмни, сега е 9:15-9:20. Първо групера, той замята настрани от лодката, сдави 1-2 и след това и на мене ми удари, само че за да избегнем почукванията, сложих от системата с естествената стръв. Ого, тук имаме 2 броя. Това ще стане опасно. 2 броя за героя. Айде, видя ли какво стана? Гледай колко е бил голям, гледай какъв чук е бил и представи си какъв е дето го е взел. Еми, видях, че стана кофти работата, ама това е тубата, ние гепиха, уважаеми зрители, борбата продължава. Гадове! Сега сванал ли съм калмари или не? Това е спорен въпрос. Октопод, бейби октопод. Да. Лошото е, че ми разкъртиха схемата с рибката. Ще взема кончето. Сложа аз как си я слагам. Е така си я сложа с главата нагоре. Не, така съм го намотал. Така. Готова е системката. Малко насветване ще иска с увето. Охо, нещо плискани. Ехи, то какъв тупан. Нихи. Е, това е добър. Сочи, който си месо. Хвана ли? На тази система измамна. Я? Ама ти пак с налоуто отдолу. Не. Ай, директно ме застреля в упор ме. Да ви кажа, почва да се нареждат нещата. М-
влезнахме тук на дълбокото на 75-6 метра и малко след като пуснахме лампата ми се откачи. Айде пак го фанай. На маменката. Ехи. Ето как си ги дик. Ай, огромен бе. Обаче ми се откачи бе. Здрасе. А това беше 2 кила. 2 кила беше сигурно. И то на... Пак беше на живина. Насочвай ги от друга да пръскат. Еми аз уж ги насочвам, а той си прави какво си иска то. Аз с тази кифла не мога го контролирам. И тук на дълбокото има повече, не знам. Пуснеш долу, клатнеш няколко пъти и пристигат. Пускаме на около 40 метра, а отдолу е 76-7. Мине, че е хубаво, че е тихичко. Няма някакви силни ветрове. Айде, Хумбултов. Ай да не пръскаш чичко, че... Е, не, аз така ушам, а? Подобие такова, почти не е никаква риба не е останала, обаче пак го предпочитат вместо елитните японщини. Не се ли удари, как беше оме, месо? Няма усъменяване на кравите, драги зрители. Гледам си е тук, като ми стигне червеното и почвам да забавям, да приклащам. Опа, айде готово. Ей, откачи се. Сега ще фана друг. Да, има Жори са какво вади. Хермарков. Не, на 15. Още един. Я. Само се отива на дълбокото и веднага се зашива. Брат, това това е скрънчето. Скрънчето ме чукна, брат. Нищо не.
новата система. Хрът, хрът, хрът. Всяко начало е трудно. Да. Трябва да ходим в Япония на обучение. Ама при японките ли? Не ли колко планктон има, гледай какво става, човек. Кеп, ако беше тук е направо ти. Малко променихме схемата. Първо, днеска явно деня е различен от предния. Хер Групер ми даде една ампулка светеща, сложих я тук на малко след клубчето и смених калмариерките с кастингови. Две кастингови калмариерки, една зелена и една оранжева. Е това на Трабуко свети доста добре. И тази зелената, не знам каква е. Тя е някаква такава. Така че, дали попаднахме в зона с почко калмари или от смяната на схемата почнаха да кълват, не ми е съвсем ясно, но сега ще се изясни. Че дрейфа ни кара успоредно на брега и си развлачваме с нас един пасаж с риби, от който чат пак се завъртват и калмари. Лошото е, че отървахме няколко много големи калмара, такива по сигурно 2 кг и кусур. Тънко се хващат и отгоре като се напънат с тия турбодвигатели и се откачат. Надълбоко. Да. И явно тия големите топарлаци седат отдолу. Аз па фанах малък. Обаче взеха ми кълват гол след гол. Чакай аз по-бързо да го извада. Ехо на тръбучкото. Горе-долу колко от кълмарятката. Да правим те, лекове. Лекове. Челеч. Я да видим сега чичите. Дай малко на лево. Много е кълва трозовингът. Бегай, дай го такова. Да го дай, дай, ти изпусни. Причина му фангата. Е, ма 3 евро, това. Е, чиче, ти да фанеш един калмар най-накрая. Аз гледам това.
ще гледаш. Се учиш, млад си. Имаш за кога. Е, царът на мекотелите, его е новият цар на мекотелите. Какво правиш са? Разплита. Редка плетка. Сам се кунах много тъпо. Е, как мога се кунеш там? Прецакай се сам. До колко сам мръсно мога си направиш, никой друг не мога. Готови сме. Дай да видим сега схемата при тебе каква е. Та, свети червено. Дете, де. 15 евро тази не слиза, докато не се скъса. 40 грама, дете, де. Добро, направо са го. Много ручев пуловер, бе. Jackson 5. Прическа. Ето е. А, така. Шли се стопи бият. В общи линии така приключи и този риболов на калмари, доста успешно. Накрая имаше един силен финал, който помогна почти да се напълни хладионата чанта и то са седри калмари. Е такива тупърлаци. Ето. В общи линии така завърши този риболов или по-точно калмаролов, благодарение на Омето и на Жорката. Прекарахме тук няколко перфектни дни. Ето накрая, въпреки че от ден на ден ставаше все по-слаб и все по-слаб риболов, в крайна сметка ето го резултата. Накрая нито паралаци попипахме там благодарение на дъртия и на бара е тия на дъното. Ние се ги ловим около 40 метра, а те на 7-80 слезнали. Така че, който търси, както съм казал, намира. Така смятаме да сложим точка на риболова на трапсали, на калмари. Всъщност на трапсали, де? Не са калмари това, а калмарите те първа ще търсиме на Йонийско море. Сега на есен ще се отправим на там. Знаете, другата лодка на Стакос там ни чака. Така че отиваме на там и освен калмари се надявам да ловиме и разнообразни други хищници, начало с синегриите, рофосите и разбира се елеферите. До тогава на слука. Някой път е малко мръсна тая работа. Усикло. Чай да направим реклама на Ел Капитано. Това е табела 53-та. Манифактура. Това е най-добре. То хубаво ни беше като ги ловихме тия калмари, ама само малко чистене, миене и пакетиране, защото предния път леко понамирисваха в София, така че... Имаше рекламация. Имаше рекламация. Върнаха ни една-две пърки. Имаше рекламация. Ти честно ли? Ма ти сериозно ли? Ма ти сериозно ли? Малко миришат сега, какво да направиш? Но сега не миришат. Е, тук сме в манифактурата на Ел Капитан. Тук е специален тезгер. Ей ги майсторите на калмарите. Как работят на сериозен тезгях. Кръчоните в чорапите пред някакъв, дай да ги изпусна. И сега да ви кажа, Омето, не стига, че се е съблекал гол, защото като чисти калмарите и групера го обстрелва постоянно. Ми се е изкрил и на заден. Не, сега от... и да, да. Скрил се отзад на втора линия. Даже не знам, дали нема ти трябва един окоп.